Днес ще ви покажа как може да си приготвите много вкусен гювеч вкъщи, без да се налага да запържвате месото, лука, морковите и останалите съставки. Това са продуктите, които са ни необходими, за да направим днешният гювеч. Пълният списък с точните бройки и грамажи ще оставя в описанието на видеото. А сега чукнете върху бутончето абониране, натиснете върху камбанката и да започваме с приготовлението на гювеча. Тъй като не трябва да пържим, подготовката на продуктите ще отнеме много малко време. Ще започна с месото. Аз съм си подготвил 550 грама свински бут. Вземам бута и ще го нарежа на хапки. Нарязвам го долу-горе на ето такива парчета. Нарязах месото и сега тук трябва да знаете, че има няколко начина, по който може да се приготви гювеча. Един от тях е месото да се нареди най-отдолу и отгоре да се сложат всички останали зеленчуци. Аз предпочитам другия начин, в който просто слагам всичко и накрая обърквам и така слагам да се пече. Преди обаче да сложа месото да се изпече, първо трябва да намазня гювеча отвътре. И разбира се, изсипвам месото. След като сложа месото в гювеча, започвам с останалите зеленчуци. Първо си нарязвам морковите. Тъй като това е гювеч, няма нужда да дребним. И слагам морковите вътре при месото. Ставам го на страна. И следващото е лукът. Отново на по-едри парчета. След лука идва време и на чушката. Нея ще я нарежа първо на кръгчета, а след това и на лентички. Ако имате червена чушка, може да сложите и червена. Следващите са гъбите. Аз съм си взел кралска печурка, като ако не обичате гъби, може да не слагате. Всичко е до лични предпочитания. Докато режа гъбите, бих желал да ви напомня, ако все още не сте се абонирали за нашия канал, може да го направите, като натиснете бутончето абониране. Ще си нарежа и една скелетка чесън на дребно и ще я добавя и нея. Готов съм и с гъбите и долу-горе моят гювеч вече е на 2/3 пълен. Остава само да нарежа картофите, да ги добавя, да вкуся и слагам да се пече. Аз съм взел различни по размер картофи, затова някои от тях просто ще ги срежа на 2. Както ви казах, много е лесно да се приготви тази рецепта, много бързо става самото приготвяне на продуктите преди да се сложат в фурната да се пекат. Преди да продължа, ще добавя подправките, ще объркам всичко много хубаво и ако има нужда, ще допълня с още малко картофи. Вземам половин буркан домати от буркан. Ако нямате, може да си настържите домат, който да използвате и да сложите. Продава се доматено пюре концентрат, което също може да се използва. Важното е да има някакъв домат. И ще го добавя в гювеча. Тук е времето да добавите подправките, които обичате. Аз ще използвам универсална подправка, която
Съдържа сол, моркови, пащърнак. Имам една друга, която също много харесвам. Ще добавя и от нея. Разбира се, черен пипер. И всичко трябва да се обърка много хубаво. След като разбърках, ето долу-горе по този начин изглежда гювеча. Сега ще добавя и малко вода. Може би около 40-50 мл някъде. И съответно ще го допълня с картофи. Ето така. Гювечът вече е готов. Остава само да му сложа капака и да го сложа да се пече. Важно е да знаете, че гювечът трябва да се сложи в студена фурна и аз го пека на 180 градуса. От време на време разбърквам и така докато ястието стане готово. Разбърках гювеча и сега ще го оставя последните 20 на минути без капак, за да може да се запече. За жалост месото пусна прекалено много вода и целият гювеч се понапълни, но нищо, и така ще го изядем. Гювечът вече е готов и нямам търпение да го пробвам. Време е да пробвам гювеча. Отне около 2 часа на фурна 180 градуса. Много добре е станало месото, както и картофите. Много е вкусно. Препоръчвам ви да си го направите. И също така, ако все още не сте се абонирали за нашия канал, може да го направите като натиснете върху бутончето абониране и натиснете върху камбанката, за да не пропускате нашите нови рецепти.